Здравейте, вижте само тук да стигна. Стигна до тук, върточетка ми долу. Не знам как се поправя, може би е сняг. Вижте. Но имам чувство, че ако потегля на там ще стане нещо, заради това се връщам, защото само вижте. Тук е направо снежна буря. Чакай да видя как се справи. Кати! О, не. О, шит, о, шит, о, шит, о, шит. Кати! Защо ме изостави? Ти ядеш сняг като олаф от... Нагоре имаше някаква страшна улица. Хайде, тръгвайте! Извинете, хора! Тъпя сняг! Извинете, хора. Много щях да трупа, иначе щеше да бъде чисто от места. Ето, вижте как пада нормалният човек и чисто съм. Чисти стълби. Този с краката. Тук са още 24 часа. 24 часа в най-страшното, поне за най-страшното състояние в София област. Не така, че казвам, че съм просто